Как въобще започнахте да пишете? Значи започнах да пиша като на шега. Но този роман или другите неща преди това? Не, преди това се занимавах с научна литература и писах дисертация, която трябваше да защитя съответно, но по едно стечение обстоятелства професора ми почина. И вместо да ме подкрепят, те се нахвърлиха върху мен и независимо от текста, който бех написал като стойност и като послание, казаха ти трябва да си заплатиш, за да те допусна. Съответно, аз казах, няма ли да го четете? Не, няма да го четем, тук нещата са ясни. И аз толкова се шокира, казах, толкова хубаво, поне го прочетете. И един асистент ми даде идеята, ти можеш да пишеш, що не пробваш да напишеш книга? Ти толкова хубаво написа такъв скучен художествен труд. И аз така се укрилих от идеята и като на шега седнах и започнах да пиша книгата. Просто повярвах, че наистина мога. На колко време ви отне специално Безкрайна нощ? Безкрайна нощ ми отне почти 2 години, малко по-малко, да кажем, самия текст около година и 2-3 месеца, но вече до окончателния вариант около 2 години. И не е лошо за първа книга, този срок е доста кратък и тя е доста дебела, нали така? Да, тя е... Откъде дойде историята? Ами историята дойде от... Аз имах възможността да посетя Мексико преди няколко години, преди 5 години по-точно. Там взех участие във филма Трой, може би доста българи заминаха, знаете и вие. И имах там възможност да стана пред една скала, пред която самия Хемингуей е стоял и е бил вдъхновен от, за да напише Старица и морето, негов разкошен роман. И пред тази скала се получава някаква мистика, някаква магнетизъм и чудеса стават, така говориха местните хора. И така, наблюдавайки... Ами това е края. Това е края, как, да. Как се завъртя всичко нататък? Ами завъртя, сега взех идеята наистина, че говорих с местните хора, написал ли някои книга, знаете ли нещо? Казаха, не, това са само поверия тук местни. И аз си казах, значи тези поверия, тези прекрасни неща, които са написани тук, които се случват тук, хубаво било да се опишат по някакъв начин. Мексико е 150 милиона души, никой не се е сетил да го напише. Що пък да не съм първия. И вече историята пречупих през моите призми, през моето пътуване, през моето търсене, житейско. И това е финала на книгата, много разтърсваш фактически. Така препоръчвам на читател да не отваря края, да чете поред. Трябва да се чете поред правилно тази книга. Това е женска книгата, нищо, че главният герой е мъж, вие сте автора мъж. Много женска цялата книга, може би защото има много емоции, защото има много вяра или... Самия аз съм много сентиментален, това не мога да го крия. И като седнах да пиша книга и си казвам, аз ако напиша книга, тя не се харесва на мъжете. И добре, за какво пишеш книга, казва жена ми. Значи за женската аудитория, ми дори да е за женската аудитория, да. Ще пиша книга за любов, за чувствени неща, за неща сантиментални, за неща дори по-сладникави, ако може така да се каже. Но така ги усещам аз нещата, смятам, че това е самата... Женска натура е по-отворена за доброто в света. Така го виждам аз. Мъжът е по-прагматичен. И до някъде, да, 70-75% е тласъка и посланието към жените. А за следващите 2 ваши романа повтаря ли се тази тенденция? Запазва ли се? Значи втория за сметка на то, коренно различен, много силен и разтърсваш до толкова, доколкото засягам теми като края на света, смъртта, болката, невъзможната любов, до толкова, доколкото тия теми са непредпочитани от жените. Вече мога да кажа, сега тя стана по-мъжка втората. Ще станете популярни сред мъжете в България. Не мога да кажа, така да го била, но втората е по-сериозна книга и по-затворено действие. Там няма никакво пътешествие. Просто действие в една килия. Сега вече като говорим за 3, има ли още планове нататък или трябва те да видят бял свят и живот активен и след това да пишете или вече има зародени идеи? Значи нещата при мен стояха така. Да напиша една книга, това е мечтата на живота. Връщам се от Мексико с тази мисъл, да напиша една книга. Една добра книга за всички добри хора, за техните сърца, с много любов и послания. И с това ще приключи. Посланието на живота ми ще остава нещо след себе си. Написах книгата и почна да търся издатели, трудност. Това изпаднах в един вакуум. То извън с чувството взе да напира, а иде втора. За втората книга се написа за около година.
написах втората книга, нали, веднага, слава Богу, сиела, поеха, казах, ще издадем харесване. И веднага напира чувството за трета. Идеите са вътре. Сега в момента съм на трета до половината. Така че това лято, живот и здраве, ще си издаде и трета. Идеи за четвърта в момента нямам. Някак си тежко зарет, може би като свърши третата. Може би съм в края някакви пожелания към, към пишещите или към четящите или към българите въобще. И към пишещите, и към четящите, и към българите въобще. Цялата книга като лайтмотив е вярвайте в собствените си сили и в мечтите си, и в детските си мечти. Това, което всеки тъй дълбоко в сърцето си, то изглежда смешно. Някой път не го казваме, толкова ни е срам. Но ако вярвам, ние ще го направим. Това е живия пример. Не съм учил писане, не можех да пиша, изобщо нямах идея какво и как се пише така книга, но го исках, много силно го исках. И то стана факт. Някой друг, тъй нещо друго в сърцето си. Всеки там, където може, да реде изява на чувствата си и да повярва. Като повярва, нещата се случват.